Епизоди BTV Comedy. Екстремно тънък. Експлицитен до най-малкия детайл. С перфектна експозиция и скорост. Експериментирай свободно с Sony Ericsson Xperia RKS. Само за 24,90 на месец, защото е с програма на Global. Коледна супер оферта от Технополис. Избери новия лаптоп Lenovo с процесор Intel Core i3, 1000 ГБ хард диск, видеокарта Radeon 2 ГБ на супер цена и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Лесно е да избереш подарък. Точните подаръци идват с MTEL. MTEL Smart сега ти носи 50% повече минути и мобилен интернет за целия срок на договора. А с него идват и най-новите смартфони за всеки. Достъпният ZTE Blade 3 с 1 ГГц процесор и актуалният ZTE Blade Q. Страст. Емоция. Смарт 3D телевизор от Technomarket вече звучи като отличен коледен подарък. Изберете 42-инчовия LA640 само за 1049 лева или на изплащане с 0% лихва. Празниците са по-весели с Technomarket. Открий най-желания подарък за Коледа. С Nokia Lumia 520 ти получаваш всичко. 5 мегапикселова камера, за да улавяш приказните моменти. Дисплей, който следва с лекота всяко твое движение. Безброй приложения за забавление и мощен процесор, който те свързва с всички на мига. Твоята Nokia Lumia 520 те очаква само за 4,90 на месец с абонаментна програма от Global. Германос. Само попитай. Посрещни Коледа с неустоимите предложения на Viva.com. Комбинирай услуги с мобилния си план и плащай по-малко. Добави цифрова телевизия и получаваш до 30% отстъпка. Подари си страхотен телевизор LG на специална цена от 9,90 на месец с Viva.com TV. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Епизоди всеки уикенд. 22. Колко повече хаос може да има в едно семейство? Направих шоколада с вода, защото нямаме мляко и не яще корабийките, защото миришат лошо. Не знаех, че слагаме замразени пилета в блузите си. Защо така не мислим какво ядем? Не можеш да ме нараниш повече. Не може да бъде! Сам си го изпроси. Пожар! Пожар! Туалетна! Това е най-гадната Коледа! По средата. Премиерен сезон. Всяка събота и неделя от 19:30. Само по BTV Comedy. BTV Comedy. Повече от забавление.